В този епизод на Да убиеш дракона подкаст, моят добър приятел Велизар, обсъждаме последиците от инвазията на Русия в Украйна. Говорим за икономическите последици, какво може да направи обикновеният човек, за да се предпази от тях. Говорим и какво се случва с глобалният ред, изграден от САЩ и какво е неговото бъдеще, както и още доста други неща. Има предвид, че епизодът беше записан малко след началото на войната, но въпреки това, темите, които обсъждаме, са по-общи и са напълно релевантни и днес. Така че, без да те бавя повече, ти пожелавам приятно гледане. Аз знам случаи на хора, които искат да тръгнат, обаче не могат да си обменят рублите в никаква друга валута и дебитните карти не им работят. И ти преси си отиваш в друга държава и имаш само левове и нямаш дебитна карта. Ти си прецакан. Да. Здравейте, приятели! В днешното видео с моят добър приятел Огнян ще си говорим за войната между Украйна и Русия и по-конкретно какви ще са последиците за обикновения човек от тази война и как ще се промени според нас света като следствие от тази война. Така че, ако тази тема ви е интересна, мисля, че ще ви бъде доста полезно да чуете какво имаме да кажем. Преди да започнем няколко технически въпроса. На първо място, подкастът вече е достъпен в Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts и SoundCloud. Така че можете да, ако искате да слушате само аудиото, можете да го намерите на линковете, които ще намерите в описанието към този клип и разбира се всеки следващ клип. Също така продължаваме традицията да награждаваме хората, които оставят коментари. Така че всеки, който постави коментар, може да спечели награди за над 100 лева, като победителите от предишния клип можете да видите в описанието на този клип. Също така, новата ми книга Да убиеш дракона вече е на пазара, като можете да я поръчате на промоционална цена в линка под това видео. Цената никога няма да бъде по-ниска, цената е под 20 лева в момента, като също така даваме и безплатно връщане, така че нямате абсолютно никакъв риск. В книгата описвам моя кодекс на живота и това как подхождам към различни проблеми, с които се сблъскваме, като примерно как намирам дисциплината, която много често на всички ни липсва, как се справям с критиката с доказани методи, какъв е според мен единствен начин да придобиеш самочувствие в живота си, как разсъждавам върху различни проблеми и какво ли още не, като това знание съм придобил не защото аз съм някакъв гений, а защото съм чел, слушал и комплектовал знания в продължение на години и съм тествал всичко това върху себе си. Така че ако това нещо ви е интересно, скнете на линка, поръчайте си книгата и много ще се радвам да ми пратите съобщение и да ми кажете дали тази книга ви е харесала и с какво ви е била полезна, когато я прочетете. И сега започваме с епизода. Здравей, Йоги! Здрасти! Какви според теб ще са икономическите последици на войната? Икономическите последици от тази война според мен ще са много по-дълготрайни, отколкото повечето хора си представят, защото тези санкции, които се сложиха на Русия, за които предполагам, че всички знаят вече, няма нужда в детайли да ги казваме, но цялото това изтегляне на западни бизнеси от Русия, санкциите върху централните банки, нали, това може после да го обясниме по-в детайли. Това не е нещо, което ще приключи след една седмица. Тоест аз не си представям как примерно Путин се изтегля от Украйна и Запада казва, ти си изтегли, вече сме най-добри приятели. Всичко е точно. И Макдоналдс се връща. Да, Макдоналдс се връща, Visa и MasterCard се връщат. Не знам, не го виждам това. И по-скоро според мен проблемът е, че ще се получи изолация на Русия като цяло. Сега някои хора сравняват с Северна Корея. Русия е прекалено голяма държава, според мен, за да се получи точно като Северна Корея. Но ако следваме този пример, Северна Корея е напълно изолирана от световната икономика, с изключение на това, че има, доколкото знам, търгува с Китай. С Китай, да. И може би малко с Русия. Не съм сигурен дали въобще търгуват с Русия. Но там, примерно, не можеш да се логнеш във Фейсбук. В Русия също стана, не знам дали е невъзможно, но май трудно да се логнеш във Фейсбук. Мисля, че и Фейсбук и Инстаграма им го спряха. Да. Така че, даже има инфлуенсъри, които си изкарали парите с това и се оплакват. Ми разказва една приятелка, така че... Да, в Северна Корея не можеш да изтеглиш пари от банкомата с виза, вероятно, ако ще имат банкомати, не знам. Идеята ми е, че се върви в някаква такава посока, но няма да е в толкова сериозни, чак до такава крайност, според мен, както се случва с Северна Корея, но представи си държава, в която
на която никой не иска да й купува дълга. Това са в момента руския дълг, мисля, че го даунгрейднаха до джънк статус, т.е. това са този тип, нали, има световни агенции, които рейтват дълговете и на корпорации, и на държави, и руският се даунгрейдна, т.е. свали му се нивото на сигурност, така да се израза, защото не мога да сета са български еквивалент. Мисля, че платежоспособност по-скоро е основното нещо. Тоест, каква е вероятността реално да могат да си изплатят дълга, да. Това означава, че държавата е много трудно да набира капитал. Сега те си станаха най-добри приятели с китайците, обаче китайците играят двойна игра. Не съм сигурен доколко ще искат да се обвързват с Русия до степен, до която да им компрометира отношенията с САЩ, защото Китай са огромна икономика, която не иска да загуби европейски и американски пазар. И има друго нещо, че за обикновените руснаци това ще бъде кошмар, защото представи си в днешно време един млад човек да не може да използва Facebook, Microsoft, Mastercard. Аз знам случаи на хора, които искат да тръгнат, обаче не могат да си обменят рублите в никаква друга валута и дебитните карти не им работят. И ти представи си отиваш в друга държава и имаш само левове и нямаш дебитна карта. Ти си прецакан. Да, ти си доста прецакан. Въпросът е, че всичките тия компании, които си тръгват от Русия, реално дори тази война, нали, свърши сравнително скоро, аз не смятам, че тук така ще кажете, ние се връщаме, нали, изведнъж. И това, което ще се случи, което ти каза, е, че една цивилизована държава реално е много, много сериозно изолирана от света. Не коментираме ли причините за това, просто казваме какви са фактите и това са фактите. И много, много е интересно на къде ще тръгне Русия след като, нали, този конфликт най-вероятно, не знам, поне според мен, би трябвало да приключи в следващите месеци. Някакси не виждам как би се разпрострял години наред. Може да има някаква форма на окупация, примерно на Украйна след това, но самия конфликт, според мен, би трябвало да приключи сравнително скоро и после какво става с Русия, какво става с всички тия млади хора, които са свикнали като нас да употребяват всякакви стоки и услуги на западни компании, изведнъж вече не може. Да. Аз не съм съгласен с тебе, че ще приключи толкова скоро, защото тук е важно да дефинираме какво значи да приключи. Активните военни действия. Активни военни действия, добре, обаче в Афганистан американците имаха проблеми по време на цялата окупация. Тоест, не знам, ако руснаците искат да държат Киев без да го изравнат с земята, какво означава да приключите? Те украинците, като гледам, няма да спрат да се съпротивляват. Ще минават руски войници и някой ще им хвърля молотов коктейл върху главата. Това не е приключване на войната. Не съм сигурен, че това мога да продължи с години. Имам предвид да приключи активната организирана съпротива и по-скоро някакъв guerrilla warfare, разбира се, че може, нали, да има. Но то не е толкова важно кога ще приключи. По-скоро си мисля какви биха били последиците за това нещо, какви биха били последиците от откъсването на една толкова голяма и цивилизована държава от цивилизования нетворк, от цивилизования свят. Първата последица, за която всички хора вече я усещат, е вдигане на цените на суровините. Русия е огромен производител на суровини. Русия и Украйна заедно двете държави произвеждат около 30% от световната пшеница. Слушах доста мрачни теории, при които вдигането на цената на пшеницата обикновено довежда до изключително големи размерици в държавите от третия свят. Има държави като Египет, мисля, че и може да е Йемен, може да се бъркам, които разчитат основно на Русия и на Украйна за доставките си на пшеница. На тези държави, ако в Европа и в САЩ може да почне да се качва просто цената на хляба и хората да обеднеят, има държави, в които буквално може да спре да има хляб. Или той да стане толкова непосилно скъп, че 50% от населението примерно да не могат да си го купят. И има доста анализатори, които съм слушал, които казват, че този проблем с Русия може да има огромни последици в държави от примерно Африка, Близкия изток и така нататък, защото цените на храните ще станат непосилни за населението. И това естествено знаеш до какво води.
бунтове, размирици, смяна на режими и така нататък. Това е едно от първите неща, които ще се усетят и доколкото съм слушал, ще се усетят буквално следващите седмици. Защото те хората вече го усещат. Всеки, който си зарежда колата, го усеща. Видяхме какво стана с олиото. Не съм сигурен точно защо. Какво е станало с олиото? Имаше преди няколко дни имаше някакви брутални опашки в Kaufland. Общо взето, както Black Friday в САЩ сме виждали сцени в Walmart. Също беше в Kaufland за олиото. Те са батални сцени. Да, аз видях снимка буквално на човек, който беше заредил една количка с олио, която аз не мога да си представя, този човек може би беше купил олио за 15 години употреба в кухнята му. Ама защо точно олио? Не знам каква точно се случи, имаше някаква спекулация с цената и хората, Kaufland бяха намалили цените на олиото, а цените на олиото се качиха много и съответно, понеже Kaufland ги намалиха, хората си избиха да ходят да ги купуват. Аз нямам никакво обяснение. Аз не мога да представя какво ще правя с 200 литра олио вкъщи. Но имаше хора, имаше снимка на човек, който буквално, не знам дали камерата ще хване, беше сигурно метър и нещо на височина натрупано олио върху пазарната количка. Wow. Да, може да станем свидетели на такива неща, на които не сме ставали свидетели от 90-те години и нашето поколение въобще не си ги спомня. Но за нашите родители те са има доста ярък спомен от времена, в които на хляба цената му се качва всеки ден. Примерно не говорим за хиперинфлация тук, просто тук е важно да се разграничи. Не става въпрос за обезценка на валутата. Тоест, тук не говорим, че държавите ще печатат много пари и валутата ще се обезцени. Тук просто говорим за това, че когато 30% от световното производство на пшеница спре, логично е цената да се качи. Когато производството на желязо спре, в голямата си част, примерно за определени заводи в Европа, тия заводи спират да работят или трябва да си пренасочат доставките от други държави. Специално за строителството знам, че може да има сериозни проблеми с имотите, които се строят в момента. Да, между другото на предишния подкаст Сили Тонкин казах, че един блок комплекс, който съм инвестирал, реално в момента не се строи изобщо. Той не е мърдал. Просто и причината за това е точно липсата на желязо. Те просто не са купили желязо. Изглежда и да, аз не знаех дори, че чак толкова голяма част от желязото всъщност идва от Русия и от Украйна. Мисля, че сме толкова зависими от тях за този метал. Мой познат ми беше казал, че в Испания някакви заводи са щели да спрат да работят, пренасочвали се доставки през Турция и така нататък. Строителните материали, цената им се качи адски много последната година. Това ще ги качи още повече. И това са по-непосредствените последици, които ще има за западния свят, за които хората трябва да са готови, защото за мен тия санкции няма да се премахнат след 1-2 месеца. Просто не виждам как САЩ и Европа ще кажат на Русия, тия хора, дето изби в Украйна, ти вече щом си се оттеглил, окей, няма проблеми, ставаме приятели пак. За мен тук става въпрос за разделение между Русия и Запада, което може да продължи десетилетия наред. Ние свикнахме в продължение на последните десетилетия света да е едно голямо село, да е глобализиран, да има безпроблемни доставки и така нататък. В момента започва, според мен, да се появява един свят, в който има по-голямо фрагментиране. Тоест, всяка държава ще си казва, нали, хубаво е, че взимам ефтина пшеница от Украйна, ама вече не мога. Нали, не е ли по-добре да произвеждам вкъщи пшеницата? Защото ако стана без пшеница, не е добре. И това се вижда и при други отрасли. Например, Intel направиха 2 големи фабрики, доколкото знам, в Аризона, за да произвеждат чипове там, вместо да разчитат само на Тайван. Това се прави по стратегически причини. И може да видим просто естествено качване на цените, за разлика от предишни епизоди, в които сме говорили за инфлация и хиперинфлация. Това няма да е заради печатане, а просто защото когато вече трябва американски работник да ти направи чипа, а не китайски или тайвански, просто цената на труда покачва стойността на самата стока и това се отразява на крайния потребител. Това според мен ще се види навсякъде и може да има... Един от основните ефекти ще е малко, връщане назад на лентата на глобализацията, може би. Процеса ще започне малко да се забавя или да се обръща. Държавите ще почнат да се фокусират върху при някои ключови отрасли да произвеждат
в къщи, както се казва. In-house. Да, доместик. Между другото, разни хора, които гледат подкаста, мои приятели, особено по-възрастни, ми казват, използвайте по-малко чуждици, а ние стремим се да използваме малко. Ние като си говорим двамата, използваме много повече, така че съжалявам, ако от време на време хвърлям нещо, обаче просто мозъка ми така мисли. Да, лентата на глобализацията определено може малко да се върне назад, но аз си мисля, че може и да има нещо, което сме си говорили с тебе, може да има много по-сериозна консолидация на Запада. Тази война, която предприе Русия, може да доведе до много по-сериозна консолидация в западния свят и може би дори по-скоро изграждане на единна европейска армия, за което се говори от много време. Какво мислиш за това? Да, за мен това е единственото положително, което ще излезе от тази война. Хубаво е да има винаги нещо положително, че Европейския съюз и САЩ се събудиха, основно Европейския съюз се събудиха от един дълбок сън и от един такъв много хубав сън. Той беше пълен с държави, които съществуват мирно, с които само си търгуваш. Това беше сън, в който няма нужда да харчиш много пари за въоръжение и за армия и тези пари отиват за здравеопазване, например. Този сън приключи в момента, в който Путин влезна в Украйна. Видяхме германците, че направиха 180 градусов завой в политиката си. Това е държава, която поради лошата си история от 20 век, по очевидни причини, много се страхува от това да се асоциира с войни, да не говорим да ги започва. И германците от Втората световна война насам никога не са изпращали оръжия в активна военна зона. Сега вече това се промени, те изпращат оръжия в Украйна. Изпращат оръжия? Да. Това за всички беше шок. Никой не очакваше германците да направят това нещо. И те не само направиха това, ами си увеличиха военния бюджет, което ще е верижна реакция и всички в Европа и може би по света държави ще го направят. И това ще консолидира Европейския съюз по начин, по който досега не сме виждали според мен, защото всички знаем, че това е базова човешка черта. Когато ние сме една група от хора, които нямат външни врагове, ние почваме да се караме помежду си. В момента, в който се появи голям външен враг, ние изведнъж спираме да се караме, защото си казваме, хора, вижте на вратата кой чака, нали? Не е добре ние да се избиваме помежду си. Това е положителното според мен. Виждаме, че американците в последните години се бяха фокусирали повече върху Китай и върху Индо-Пасифик региона. Това ще се обърне, ще започнат отново да се фокусират в Източна Европа. Аз даже бях чел някои анализи, че американците искат като цяло въобще да си изтеглят от Източна Европа. Това не значи да се махнем от НАТО, нашите държави, нали? По-скоро да си изтеглят поетапно армия, да не се фокусират толкова. Нали? Геополитически за тях беше по-важен региона на Тайван, Индия, Япония, нали, заради Китай. Путин промени всичко това за един ден. Просто в момента никой... Ако той искаше да има по-малко НАТО на границата си, в момента ще има много повече НАТО на границата си. И това, честно казано, ме кара да се чувстваме една идея по-сигурен. Много хора са против бази на НАТО в България, против това да помагаме на Украйна във войната. Аз бих искал да попитам тези хора дали са виждали картата на света на скоро време и къде се намираме ние. В смисъл, ако не сме в НАТО, къде сме? В орбитата на Русия сигурно, не знам. Да, или на Турция. Турция е в НАТО, така че... Да, но ако Турция е в НАТО, ние не сме в НАТО. Да. Нали, ясно ти е какво намеквам. За мен това е положително развитие и за България. Ясно знаеш за плана Маршал, да го обясним за хората, които не са запознати. Планът Маршал е план на американците да възстановят след военна Европа. След Втората световна война вкарват се огромни инвестиции в Западна Европа, за да се възстановят тези държави и да станат достатъчно силни, за да устоят на натиск от Съветския съюз. Аз мисля, че има някакъв вариант да се направи нов тип план Маршал за Източна Европа, за да стане по-силна Източна Европа срещу Русия, което директно ще е от полза за България, защото ще се налеят инвестиции, западните държави ще имат, как да го кажа, ще им е много по-изгодно нашата политическа система да е по-стабилна и по-малко корумпирана, което значи, че
ще са по-малко търпеливи към министър-председатели, които 10 години правят определени незаконни неща или усвояват средства, които не трябва да усвояват. Просто ще има по-малка толерантност към това нещо. Според мен това е положителното развитие за Запада и в частност за България. Добре. Ние сегнахме вече икономически и политически последици, но въпрос е в някаква степен какво може да направи обикновеният човек за да може да се справи и да не загуби всичките си спестявания в този един момент, защото всички виждаме как цените се качват, всички виждаме несигурността и мисля, че една немалка част от хората, поне по мои наблюдения, решават да си зароват главата в земята и просто да чакат. Има ли нещо според те, което активно може да се направи във връзка с това? Тук според мен е малко по-трудно да давам съвети, отколкото в предишните епизоди, в които сме говорили за инфлацията, защото тази инфлация е по-особена. Както вече казах, тя е ще бъде причинена от прекъсване на глобалните вериги за доставки, преориентирането им и покачването на цените на суровините. Сега нещо много специфично, което може да се направи, е да се купуват индекси или акции, които са свързани с суровини. Не съм сигурен, че мога да дам този съвет директно, защото никой не знае. Те вече се качиха много, никой не знае още колко ще се качват. Но давам като пример от моите наблюдения последния месец, докато световните индекси, големите индекси в САЩ, големите акции на компании като Apple, Amazon, Google и така нататък се сриваха, цената на енергийните компании като Chevron, например, излиташе нагоре. Защо? Защото просто когато се качва цената на суровините, акциите на компаниите, които се занимават с производството на тия суровини, имат по-големи печалби. Това е нещо, което може човек да погледне дали би искал да направи, да инвестира повече в компании, които се занимават с производство, доставки и така нататък на суровини. Друго нещо, за което се сещам, което аз наблюдавам чисто поради факта, че ме интересува във връзка с моето инвестиционно портфолио е компании, които са възприемани като по-така дефанзивни, които произвеждат неща, без които хората не могат. На английски термин е Consumer Staples. Essentials, Consumer Staples също се води сектора. Това са компаниите, които всички знаем. Това може да е производител на храна, производител на цигари, производител на някакви напитки като Coca-Cola, които очевидно те не са essential, обаче хората може би не могат без тях, не знам. Сваш какво имам предвид. Да. Цените на тези компании, акциите им вървеше нагоре, докато цените на големите технологични компании, примерно целият S&P индекс, S&P 500 вървеше надолу. Две компании, примерно тютюнопроизводители, които аз следа, буквално те бяха обратно корелирали на S&P 500 и на NASDAQ. Докато NASDAQ и S&P вървяха надолу, те вървяха нагоре. Това се възприемат просто като по-дефанзивни компании. Хората могат да се поинтересуват от тях. И общо взето, за мен това са нещата чисто като инвестиции, които биха защитили хората в сегашната среда. Компании, които занимават с суровини и компании, които произвеждат, които са есенциални за нашия живот. В случая казах тютюнопроизводители, те са есенциални за хората, които пушат цигари. Всички знаем. Нали. Не съм сигурен, че мога да кажа да дам съвет да се купи сребро, купи злато, купи това, купи онова. Това е много спекулативно, аз нямам представа какво ще се случи с среброто или злато. Просто генералната ми теория е, че тези два сектора може би биха защитили парите по добър начин в следващите. Да, то разбира се, това нещо по никакъв начин, което казваме, не е инвестиционен съвет. Да. Със сигурност аз за себе си мога да кажа, че на този етап бих се въздържал от инвестиции на зелено в нови жилища, защото просто с това покачване на суровините изобщо не се знае дали няма да има някаква много сериозна, примерно, индексация на цената, на която си е купил, на която си купил имота.
Също така, това са изцяло мои наблюдения, но инвестициите в крипто като цяло говоря за по-големите криптовалути, сякаш доста се влияят от тази несигурност и вече сме, може би, 4, 5, 6 месец в bear market, в намаляващ маркет, така че не съм сигурен дали, даже чета теории, че ако биткоин успее да пробие границата под 30 хиляди долара, която е психологическа граница, може да падне в тези времена на сигурност, може да падне и до 10. И има някои трейдери, които вече се подготвят за такъв сценарий, защото просто при времената на несигурност по-рисковите инвестиции като крипто, NFT-та и дори може би някои от компании от NASDAQ, които имат доста нисък price to earning ratio, просто се считат за по-лоши инвестиции, така че на този етап не знам дали, освен ако не правят някакъв dollar cost averaging, примерно, да си го правят всеки месец, просто ако се прави изцяло и единствено с цел да се запазят парите, не съм сигурен дали криптото би било като цяло добра инвестиция. Със сигурност нещо, което мога да дам като съвет на хората е да почнат малко по малко, ако не са си вече изградили, да си изграждат авариен фонд, с който да могат да издържат поне 6 месеца. Разбира се, че някои хора го имат, но някои хора, примерно, могат да започнат да заделят част от заплатата си и примерно се лишат от нещо, което са правили преди, за да могат просто да имат тази сигурност. Да. При криптото един от проблемите е, че в днешно време вече има много институционални играчи, много... някакси последните 2 години влезна много в широката аудитория. Криптото и започна да върви корелирано с рисковите акции. На английски има един термин risk on и risk off. Risk on е когато хората са настроени положително, икономиката върви добре, няма проблеми, всичко ще се качва, тогава искаме да сме в risk on. Тогава купуваш Tesla, тогава купуваш биткоин, тогава купуваш Facebook и така нататък. Когато risk off е когато сентимента стане основно негативен, има проблеми, дали ще е геополитическа криза, висока инфлация, пандемия, каквото и да е, тогава идва риск оф инвестициите. Примерно тези компании, за които аз говорих, например тютюнопроизводител или Coca-Cola или или Johnson & Johnson, това са основно риск оф инвестиции. Риск оф инвестиции са примерно държавни облигации, злато, кеш. Кешът не е точно инвестиция, но място, където да си сложиш парите. Според мен криптото в последно време се държи прекалено като risk on asset, т.е. корелира се с примерно NASDAQ. Да. И странно е, замисли се, една от причините да е създадено криптото, биткоина в специалност, е да се противодейства на инфлацията и напечатането на пари. Във времето, в което в САЩ има най-високата инфлация от 40 години насам, биткоин пада. Аз много съм се замислял за това. Много. Защото просто, как ти каза, в последно време прекалено много почна да корелира с NASDAQ. Ти ли ми беше казал, че наставяйки таблицата за растежа на NASDAQ с растежа на биткоин съвпадат доста така плътно движенията. Така, това е корелацията. Това, което вероятно имаш предвид, което съм ти казал, е, че тази теория на Раул Пол, че реално последните от голямата финансова рецесия насам, нито един актив не е надминал увеличаването на баланса на централните банки извън NASDAQ и криптовалутите. Big Four компании, в смисъл големите тех компании също така, Big Tech. NASDAQ е основният технологичен индекс. Но иначе има голяма корелация между двете и това вече си е доказано. В смисъл, аз чета много анализи, в които хората си казват, аз ще диверсифицирам портфолиото си, купувайки биткоин, защото друга част от портфолиото ми е в Amazon, Google и Facebook, но те се държат по еднакъв начин. И това е странно от една страна, защото, както казах, в САЩ има най-голямата инфлация от 40 години насам и точно актива, който е създаден за да се противодейства на инфлацията, пада. И това е според мен основно, защото вече профилът на тези инвестиции се промени. Това не са инвестиции, които се правят от хора като мен и тебе. Тук вече влезнаха ETF-и, влезнаха институционални инвеститори. Те са институционални инвеститори накратко. Тук сега не знам, пенсионни фондове най-вероятно все още няма заради регулациите, но може би скоро ще има. Тук влезнаха наречените family offices, т.е. аз слушам подкасти, в които хора
които контролират огромни богатства. Това са семейни династии, говорим за десетки милиарди богатства, отиват при някой, като примерно Раул Пол, и му казват, искаме да сложим някакви проценти в биткоин. 2, 3, 4, как да го направим? Тоест вече има такъв интерес, който това не се движи, пазара вече не се движи основно от хора като мен и тебе. И съответно тези хора, тези институции, те мислят по различен начин. Те не мислят за това, Федералния резерв печата пари, дай сложа парите в биткоин. Техните изчисления са съвсем други. И те се интересуват много повече от запазване на богатството си, отколкото от увеличаването му. Защото те вече имат такова богатство. Да, това е причината, между другото, най-големите биткоин адреси в последно време, аз го следя това като метрика, да продават. Да продали десетки хиляди биткоини. Най-големите адреси, които мисля, че се водят за... Мисля, че над 1000 биткоина, тези, които притежават, продават значително количество биткоини, които всъщност се купува от малките ритейл инвестори, които сме ние. Да. На практика. Ние си мислиме, че малките ритейл инвестори движат пазара, но всъщност може ли пазара да премине в bull market? Като цяло биткоин и криптопазар, защото биткоин е 50% сигурно от криптопазара, може ли да премине без големите пари? И големите пари, в момента в който големите пари реално се изнасят от този пазар. Не казвам, че масово се изнасят, просто казвам, че тенденцията е да продават повече. И за мен отговорът е не. И как. Биткоин, ако се счита изцяло, понеже аз това гледам на техническите анализи, всъщност трябва да премине цена от 47-48 някъде, за да можем да се считаме, че вече сме в bull market. Тоест да бъде преминат 200-day moving average, да бъде пресечен от някой по-кратък moving average. Не съм аз експерт в тези неща по никакъв начин. Просто казвам, че сме доста далече от някакъв bull market и както ти кажеш, причината е просто, че обикновените хора, ритейл инвесторите си мислят, че те могат да движат пазара и техния сентимент, но всъщност пазара вече без големите пари просто не може да тръгне, не може да има силно движение нагоре. Има нещо друго интересно по отношение на криптото, за да го вържем с темата на епизода. Виждаме как криптото се използва точно за целта, за която е създадено първоначално. Ако спомняш, в миналите епизоди, в които сме обсъждали крипто, сме говорили за различното отношение, което аз и ти имаме. Ти го имаш основно като средство, което можеш да използваш, за да увеличиш капитала си, да увеличиш богатството си, докато в моята част от портфолиото криптото основно играе ролята на застраховка. Виждаме в момента как тази роля на застраховка всъщност действа в реално време. Руснаците, чието активи бяха замразени, които не могат да използват дебитните си карти, които не могат да си достъпят примерно акциите през западни брокери и така нататък. Ако имат крипто и то пазено по адекватен начин, в момента това може да се окаже единствения актив, до който имат достъп, до който не може да бъде санкциониран, който не може да бъде замразен. И даже имах, всъщност ти трябва да си получил същия имейл от Real Vision, в който, или Bankless, не съм сигурен кой от двете беше, в който, както и да, имаше скриншот на твит от украинец, който избягал в Казахстан и който каза, всичките ми спестявания изчезнаха, банковия ми акаунт не работи, дебитната ми карта не работи. Не съм сигурен защо точно не му работи. Нямам представа, но това пише човек, избягал в Казахстан и единственото нещо, което му е останало, са криптовалутите, които има. Са 12 думи в мозъка му. Да. Така че сега виждаме точно как криптото може да помогне на хора, които се оказват по средата на такъв конфликт, без да имат каквато и да е вина. Защото аз наистина се чувствам на обикновения руснак, който е примерно 28 годишен човек от Санкт Петербург, който е свикнал да си ползва западната финансова система, западните брокери, примерно, рекламира през Google и така нататък, има TransferWise акаунт и изведнъж всичко това изчезва за него. Но въпросът е, че аз също им се чувствам на обикновените руснаци, защото аз съм сигурен, че моите руснаци са доста така по-космополитни и по-интегрирани в глобалната мрежа, отколкото са възрастните, които вероятно още милеят по старата слава на Съветския съюз. Но въпросът е, че до някаква степен разбирам и
част от тези компании, защо тези неща са направени, защото първата причина е, че все пак натиска върху населението, нали, може да повлече протести и евентуално, нали, да промени държавната политика. Сега колко е реалистично, това е друг въпрос. И другото, което е свързано с замразяването на парите, което ти ми каза, че мисля, че PayPal и още няколко компании са замразили парите на руснаци. Ами имаше компания Paysera, които са естонци, мисля, които аз получих имейл от тях, че ако имам руски или беларуски бизнес акаунт при тях, той е замразен. Сега аз нямам, не знам, защо съм го получил и те знаят, че аз не съм, че нямам, но просто може би е бил генерален имейл, който се изпраща на всички. Което за мен беше плашещо. В смисъл, да представиш, че това ти е цялото ти си бизнес, който продава неща онлайн, всичките ти оборотни средства са в този акаунт. Като назва в някаква степен. Ако изведнъж, примерно, не знам, България обяви война и решат да ни премахнат от глобалната финансова система, обикновените руснаци, които държат пари, вероятно на много различни места. Смисъл, има, примерно, аз не сега продавам онлайн, но има, примерно, много българи, които имат Revolut. Просто е така се държат парите там. Или Pioneer, примерно, или TransferWise, или нещо такова. И буквално им... Аз не съм сигурен, тези компании са спряли, нали, услугите за руснаци, защото не гледам новини. Но въпросът е, че до някаква степен разбирам и тези компании, защото това е начин да възпрепятстваш тези пари да отидат в war-chest на Путин. Защото аз не съм сигурен, нито съм експерт в това нещо, не знам колко време Русия може да издържи на такава война и в кой момент ще започне масово печатане на пари и брутален таксейшън на обикновения човек, за да може да се финансира тази война. Ами да, аз слушах, че всъщност няма много дълго време да продължи, особено ако се спрати продажбите на нефт и газ, което не съм сигурен точно как ще стане, защото Европа все още не може без руския газ, но все по-трудно ще им става да финансират войната. И това също е основната причина за санкциите. Много хора си мислят, че Запада прави санкции, за да накаже Путин. Путин не му дреме лично за тези санкции. Този човек няма проблем с това, че не може да отиде на яхтата си на Френската ривиера, ако въобще има яхта там. Него не го интересуват тези неща. Той има достатъчно ресурси в Русия, той контролира цялата държава. Няма да го спреш, като му замразиш банковия акаунт в Швейцария. Идеята е да се намали възможността на Русия да води и да финансира тази война постепенно. Може би да се обърне населението срещу режима. Това не съм сигурен как ще се случи, защото Путин има много здрава власт в Русия и обикновеният човек нищо не може да направи. Зависи колко обикновен човек. Не съм сигурен, че тази война е популярна сред моето население. Не, че съм виждал някакви проучвания, но по-скоро съм склонен да вярвам, че моите не я подкрепят. Да, те не я подкрепят, но тези хора... Голяма част от тези хора просто тръгват да бягат. В смисъл, важните структури, ако са овладяни от определения диктатор, няма чак толкова голямо значение населението какво счита. Всички виждаме Северна Корея. В смисъл, не знам, севернокорейците харесват ли си лидера и ако не го харесват, какво следва от това? Те могат ли да кажат нещо друго? Ами точно. Те не могат да се оплачат. Ами да, в смисъл. В Русия също не мога да се оплачеш в момента. В Русия има 10 000 души, мисля, че вкарани в арестите заради протести против войната. Така че ефективно там не можеш да се оплачеш. Даже има, мисля, че беше променен закон, според който това се води за държавна измяна, предателство, нещо от този род. Кое се води за държавна измяна? Протестите против войната, да. Говорим за 10-15 години затвор. 15 години затвор за това, че протестираш. За нормално човешко право. За едно от основните човешки права са събрани и манифестации. Основно човешко право е в твоя западен демократичен мозък. В мозъка на Путин не е. Добре, окей, арестуването, нали, то пак не е приемливо, но да ти дадат 15 години затвор за това, че правиш протест. Не съм сигурен, че ще дадат просто ако излезеш с плакат против войната, ще ти дадат 15 години затвор, обаче знам, че закона наскоро беше променен и включваше и говорене, т.е. риторика, антивоенна риторика, протестиране и така нататък, да се приравни към държавна измяна, към предателство и така нататък. Така че обикновения руснак не съм сигурен точно какво може да направи. Тези санкции ще доведат до адски много страдания сред обикновеното руско население, но и ще парализират Русия. И изкарването на Русия от SWIFT, примерно. Това е доста тежка санкция, но много хора пропускат, че всъщност най-тежките санкции бяха срещу Руската централна банка, която имаше половината, мисля, че от активите буквално замразени. Така, за
с едно щракване на пръст. Това замразяване на активите на Централната банка е изключително тежко, защото доколкото слушах анализатори, Путин е трупал тези активи точно с целта да може да финансира война. Но не е очаквал, че може да стигне до чак толкова тежка ответна реакция на Запада, които да замразят активите, които са в чужди централни банки, които са в евро, в долари и така нататък. И другото е, че Русия в момента трудно може да няма кой да купува нейния дълг, както говорихме по-рано. Тоест тези две неща са изключително тежки за едно правителство. Когато резервите ти са замразени, няма кой да ти купува дълга. Освен да се обърнеш към печатницата, не съм сигурен какво друго може да направиш. Със сигурност да таксуваш населението, макар че това със сигурност е доста по-непопулярна мярка, защото както много път сме си говорили, печатницата е скритата инфлация, скритата кражба от населението, докато другото е явната кражба. Така че ще видим на какво може да какво ще предприеме Путин и дали въобще ще успее да издържи тази война още. Мен има нещо друго, което много ме притеснява от тези санкции и дългосрочните последици, психологически последици от тях. Допреди буквално 4 седмици живеехме в свят, в който ако ти имаш активи в юрисдикция, като примерно Англия или Канада, ти си ги считаш за доста сигурни. В смисъл, никой от нас не се беше замислял за това, сега този брокер, като е регистриран в Ирландия и той държи от мое име американски акции, дали може да ми ги конфискува, дали може да ми ги вземат. Израснали сме в свят, поне аз и ти, в който ако не си направил престъпление, няма съдебна заповед. Ти дори си направил престъпление, те няма просто да ти ги конфискуват така. Конфискацията се прави чак след влязъл в сила съдебно решение, така че това не става тук така. Нали? Точно, освен, че не се прави тук така, ти ако имаш ако си виновен, примерно ако си пребил някой човек, няма тук така да ти се замръзат акциите, които си трупал в продължение на 20 години. Нали? Задължително трябва да се мине пред съд за каквато и да е форма на конфискация. Не могат, това е основа на демократичното на правото на собственост. Да, както казах, аз доколкото знам, ти можеш да си осъден да платиш някакво обезщетение, но ти когато си го изплатиш, това на останалата част от богатството ти ще си остане. Тоест, не виждам много варианти, при които един обикновен човек извършва някакво обикновено престъпление и просто изведнъж цялото му богатство изчезва. Освен ако не си наказан с наказанието конфискация, което е едно от наказанията по наказателния кодекс, има определени престъпления, за които могат да накажеш примерно 50% конфискация на имуществото, но разбирам те какво имаш да кажеш. Смисъл да ти замръзат всичките активи изведнъж. Докато не можеше да се случи. Изведнъж влизаме в свят, в който се оказва, че ти трябва да мислиш, ако моето правителство направи нещо, което не е много популярно с коя си държава и моите активи са в тази друга държава, моите активи вече стават обект на конфискация, което променя въобще цялата парадигма. Щом активи на Централна банка, които строят като резерви в чужди държави, се замразяват, коя Централна банка ще иска си държи активите в чужбина, която не е част от, примерно, политическия лагер на Запада. Ако ти си лидер на държава, която открито се противопоставя на западните ценности, на американското влияние в света и така нататък, ти вече си доста нервен, ако твоите резерви са в Федералния резерв, ЕЦБ и, примерно, други банки на Запад. Обикновеният човек, какво случва с хората, които, както руснаците, просто не са свързани с тази война, не я искат, но техният лидер решава нещо, изведнъж техните им активи, които са считали за адски сигурни, в държави като Норвегия, Англия, САЩ и така нататък, изведнъж се замразяват. Сега те не се конфискуват. Аз не мисля, че Запада ще стигне чак до там. Но имаше конфискация на някакви яхти на олигарси, но това са отделни случаи, то на индивиди, които може би до някъде си го и заслужават. Аз не мисля, че ще стигне до конфискация на акциите на обикновения руснак, защото това вече е брутално. Но на те ти стигат и ги замръзват за 5 години, например. И това е нещо, което вече всеки трябва да започне да мисли. И ние до сега приемахме като даденост, че това е сигурно и няма да се случи. Но вече не е даденост. Вече трябва да мислиш, че то е възможно. И това според мен дългосрочно ще промени света към по-лошо, защото ще има по-малко доверие между държави и между различни геополитически лагери. Хората трябва да мислят повече, когато купуват активи извън тяхната юрисдикция.
И това ще доведе до фрагментиране на глобалната финансова система, според мен. Което не е за добре. Ще има отдръпване от долара, вероятно, защото разни държави видяха, че американците могат да използват долара като оръжие. И те го правят. И ако ти не си част от американския геополитически лагер, вече ще се чувстваш доста нервен. Резервите ти са в долар и да зависиш още от доларовата система. И това е нещо, което според мен ще има много лоши дългосрочни последици, които ще продължат десетилетия наред. Просто защото е шок за всички хора, които са израснали в системата на глобализирания сигурен свят. Имаше нещо друго, което гледах наскоро в YouTube интервю, което беше много... което ми направи много голямо впечатление, и това е тъй наречения peace dividend, че the peace dividend is over. Тоест, дивидента, който имаме като общество от световния мир, който е продължил Втората световна война насам, е приключил с тази инвазия на Украйна. И това всъщност даже и Ювал Харари говореше за това, че ще има по-малко пари за здравеопазване, по-малко пари за образование и така нататък, защото просто държавите ще си качат военния бюджет. И никой няма да смее да презюмира, че живее в мирен свят след това, което се случи с Русия и Украйна. Не допускаш, че може просто да... В смисъл света да се върне сравнително бързо след като приключи тази война. Като под приключване на тази война има предвид, може би, някаква форма на окупация. Трудно ми е да си го представя, защото вече духа е пуснат от бутилката, дето се вика. В смисъл, за първи път от 45-та година има такава мащабна война в Европа. Това се отразява върху психиката на цялото поколение, което в момента е живо. Всички поколения, които са живи. И това не се забравя просто така. Не може след една година няма поляците да си кажат, абе те руснаците смених политиката, всичко окей. За мен ще има много трудно ще е връщането, защото просто държавите виждат, че ерата на войните, в кавички, не е приключила. Просто зависи от това коя държава в кой момент се почувства достатъчно силна, за да наруши глобалния мир. И го прави. Руснаците се почувствали очевидно достатъчно силни в момента и са го направили. Не е защото вече всички сме по-морални и така нататък. Да, въпросът е, че ние много път сме си говорили, Путин няма да направи това, Путин няма да направи онова. Знам, че не веднъж сме си говорили, че Путин най-вероятно, поне аз съм подкрепя тази теза, най-вероятно няма да влезе в Украйна, няма да сме. После ще бъде някаква специализирана операция, няма да бъде all-out war. И сега се оказва, че реално това си е война като истинска война, така каквато не сме виждали. Въпросът е докъде би продължил според тебе този човек? Според мен е в близко бъдеще до границата на НАТО. Тоест, той според мен ще си иска цяла Украйна. Трудно ми е да предвида при какви обстоятелства може да има мир. Защото той едно от желанията му е Украйна да се задължи в конституцията си, че няма да влиза никога в НАТО и в Европейски съюз, да се обезоръжи, да признават независимостта на Крим и Донбас и да смени правителството. Което с такива искания, коя държава може да приеме според теб? Ми е много странно как е така. Някаква държава влиза в друга държава и иска тя да си смени правителството. Това е едно от основните неща, които иска. Това е буквално зависима държава. Да. Откъде на къде друга сила ще казва, че трябва да смениш правителството? Ако не си под робство или под окупация, разбира се. Точно това е въпросът, че аз не виждам как могат да се договорят. Така че според мен предстоят мрачни времена за Украйна, защото руснаците имат в своята военна доктрина навика да обграждат градове и да ги бомбардират, докато те не се предадат. Това се случи в Алепо, това се случи в Грозни, в Чечня и може би това чака за мое голямо съжаление големите украински градове. Надявам се не се стигне до там, но да не забравяме, че това е държава, която в Алепо е бомбардирала болници на Червения кръст, използвайки публичен регистър, който се е използвал, за да се покаже локацията на тези болници, точно за да не се бомбардират. И Червения кръст са били принудени да си свалят болниците от регистъра, за да спрат руснаците да го използват за информация къде са тези болници.
сега имаше бомбардировка на театър, не знам дали го видя. Нищо не съм, абсолютно нищо. Имаше бомбардировка на театър, на който от двете страни е написано на руската дума деца. И театър е бомбардиран. Вътре имало деца. А целенасочено или просто снаряд е паднал, примерно случайно? Или... Естествено, че те ще кажат, че не е целенасочено. Аз и ти как можем да го знаем? Ако е някаква масирана бомбардировка, очевидно е целенасочена. Иначе, ако просто снаряд е паднал и е отнесъл няколко стени, примерно. Не знам. Не мисля, че има кой да ти каже дали е целенасочено. Просто ти казвам факти. В Алепо са бомбардирали места болници на Червения кръст. Така че аз не мисля, че в момента Путин има много място да се оттегля. Той тази война трябва да изкара до края, защото иначе изглежда много слаб. Да. Ние сме си говорили много пъти, че той просто не може да си позволи да изглежда слаб. Да. Аз най-в началото бях гледал, защото тогава си наруших правилото. Първите 2 дни на войната си наруших правилото да не гледам новини и поглеждах какво се случва. И всъщност той, доколкото си спомням, очакваше много по-бързо да приключи тази война. И сега като вижда, че украинците дават много сериозен отпор, реално той няма избор не може просто така да кажем и пробвахме, нали, дайте да се върнем, да се тръгнем, нали, всичко да е точно вече с Запада. Няма такъв вариант, така че той просто ще трябва да я довърши до край тази война. Което не знам, вероятно резултата на това нещо ще бъде доста сериозни разрушения в Украйна. За жалост да, защото когато имаш 40 милионно население, което не те иска, какво означава да вършиш войната до край? Ти просто трябва да му щупиш гръбнака на това население. Да го ужасиш до толкова, че то да спре да се съпротивлява. Принципно ние сме си говорили преди, че войната може да свърши теоретично е някакъв вариант да свърши с някаква форма на преврат, защото когато един лидер, дори нали, най-така тежките диктатори, имат някакво притеснение за това дали имат подкрепа на народа, защото ако загубят тотално подкрепата на народа, което не знаем дали се случва в Русия, защото очевидно не се правят социологически проучвания за това, но загубили с тотално подкрепата на народа, винаги се намира някой, който да те чака с пистолета за тъгъла и принципно това има вариант да се случи. Сега факт е, че примерно на Хитлер не му се е случило, нали? Така и на други диктатори не се е случило, просто го има варианта и примерно този, който направи преврата, може просто да каже, оттегляме се и тогава нали, няма да има чак такъв удар върху Русия. Докато е Путин на власт, според мен той просто няма да се оттегли на никаква цена. Да. Имаше много интересна реплика по отношение на Путин. Тя беше свързана по-скоро с икономическите санкции. И това беше, че този човек той знае, че той ще умре в Русия от старост или от куршум. Него не го притеснява това, че французите му забраняват да ходи в Париж или на Френската ривиера. Според мен той е много, много посветен на това и да, докато няма смяна на режима, не мисля, че ще приключи войната. А докато не приключи войната, ще има тези проблеми с суровините, за които говорихме, с финансовата система и така нататък. Според мен влизаме в един, да не звуча прекалено дистопично, но влизаме в един нов, малко по-различен свят, който просто е по-несигурен и в който не си сигурен парите ти, когато са в друга държава, дали са в безопасност, в който не си сигурен, че няма да има война утре и така нататък. Сега това не се отнася точно до всяка една точка на света, нали? Шотландците могат да са относително сигурни, че няма да има война на тяхна територия скоро време, но в доста други точки ще има много по-голямо... Хората ще трябва да живеят с по-голямо притеснение от това. И със сигурност да имат повече заделени ресурси в авариен фонд, защото никой не може да каже какво ще бъде бъдещето от тук натам. Да, и тук вече отиваме в друг проблем. Какъв е този авариен фонд? В смисъл, защото отново ние сме свикнали да стъпваме на презумпции, които работят в едно мирно демократично общество. Когато обществото вече не е такова, всичките презумпции, с които ти работиш като концепции, трябва да ги изхвърлиш на боклука. Ако ти имаш авариен фонд в руска банка в рубли, ти си прецакан. Ако си руснак, става въпрос. Аз говоря по-скоро за населението в България. Да, но мисля ми, когато диктатора каже не можеш да изтегляш повече от еди колко си, не можеш да конвертираш чужда валута, да не забравяме в Кипър, че имаше замразяване на депозити на населението и мисля, че даже имаше
тук не ме цитирайте, но имаше някаква игра там с тези депозити и конфискуване на част от тях, за да си плати някакъв държавен дълг, нещо от този род. Хората по едно време можеха да си достъпят тези пари, това ми е мисълта. Според мен обикновеният човек трябва да мисли в няколко насоки. Трябва да мислиш в насока колко имам в банката, трябва да мислиш в насока ако банката спре да работи до какво имам достъп. Трябва да мислиш в насока, ако ми се наложи да напусна държавата, с какво мога да я напусна. И т.е. цялата преценка за риска става по-комплексна. Ако до сега рискът ти е бил основно финансов, т.е. ще ме уволнят или примерно ще има инфлация. И аз трябва да реагирам спрямо тези фактори. В момента риска стана по-комплексен. Риска стана какво ако трябва да напусна града за 24 часа. Какво ако банката спре да работи. Не съм сигурен, че в България това ще се случи скоро време. Надявам се никога да не се случи, защото все пак сме част от НАТО. Но за много хора по света се случва и е нещо, с което трябва да се съобразяват. Разбира се, но тук отново говорим за, така се каже, нива на застраховка. В смисъл има различни нива и можеш да се презастраховаш, нали, прекалено много. Аз лично не смятам, нали, че има нужда от чак такива, примерно да държиш 100 000 лева в къщи. Не мисля, че има нужда от това нещо. Или пък да си обръщаш всички пари в някаква друга валута. Само защото смяташ, нали, че българския лев ще се срине или нещо такова. Аз по-скоро мисля, че най-базовото нещо, което могат да направят повечето хора е, нали, да не прекаляват с страха, да не прекаляват с притеснението. И страха и притеснението са, така се каже, пропорционални на риска, който седи пред България, конкретно като държава. И на първо място, разбира се, да си направят със сигурност някакъв авариен фонд. А вече, ако искат да се презастраховат още повече и да си отговарят на въпросите, ако трябва да напусна за 24 часа и така нататък, то, нали, ако се стигне до там да трябва да напуснат града за 24 часа, вече говорим за един много грозен свят и за една много грозна война, най-вероятно, защото това ще значи най-вероятно, че руснаците са настъпили към България, което за мен е почти невероятно. В смисъл, и не виждам как. Често казано, за мен шанс е почти 0. В смисъл, не би го нарекал абсолютно 0, но да кажем, че знаейки, че Путин вероятно няма да има ресурсите дори да довърши тази война без да има сериозни икономически последици за населението, съм доста склонен да смятам, че няма влезе в Румъния или да реши примерно да бомбардира някой град. Да. Не, и според мен това е много малко вероятно, още повече, че самия Путин беше казал в изказване, ние знаем, че НАТО ни превъзхожда военно-икономически, знаем го това, а просто не забравяйте, че ние имаме ядрени ракети. Тоест това беше по-скоро изказване тип защитно изказване. Да, тип не дейте да си мислите да се гаврите с Русия, защото ние имаме ядрени оръжия, въпреки че знаем, че вие сте по-силни чисто в конвенционален аспект от нас. Той е наясно, че не може да обяви просто е така война на НАТО, не може да си влезе в Полша или в Румъния, както си иска. Така че аз това, често казано, също като тебе, по-скоро го изключвам като вариант в близко бъдеще. Но пак казвам, аз в последните 2 години съм изключвал много неща и те се случвали, за мое голямо съжаление. Просто казвам на хората че има просто, искам да обясня на хората, че има различни нива на риск. Защото в книгите, които се чете примерно за финансова грамотност, там няма геополитически риск. И всички го пропускат. Риска винаги е само финансов. А рисковете са геополитически също. Въпросът е, че поне според мен, разбира се, никой не знае какво е и бъдещето, но поне според мен риска е основно икономически пред обикновения човек в нашата държава, в България. В България, да. Основно икономически, основно свързан с покачването на стоките и услугите, на горивата и може би някакви недостиги на някои стоки. Но нека да видим. Да. Това беше всичко, което искахме да кажем и коментираме за войната. Надявам се, че ви е било полезно. Ако ви е било полезно, оставете ми коментар отдолу, като аз лично чета и отговарям на всички коментари и задължително оставете един лайк. До скоро! Чао! Ако искаш да започнеш да инвестираш, но се чудиш как, то те каня на моя безплатен инвестиционен вебинар, за който можеш да намериш линк в описанието. Благодаря ти за вниманието и ти пожелавам приятен ден!